4 здравословни алтернативи на някои храни и напитки. Първото това е вместо сметана за кафе, използвайте домашно приготвена такава с ниско съдържание на захар. Заместителите се правят очудващо лесно. За алтернатива на сметана без млечни продукти с ограничени съставки и с ниско съдържание на добавена захар, използвайте тази проста, но вкусна рецепта, която ще сложа в коментарите. Втора алтернатива това е да пиете газирана вода, зелен чай или камбуча вместо обикновените газирани напитки като Кока-Кола, Пепси, Спрайт и други. Имайте предвид, че обикновената вода е най-добрият ви залог за поддържане на хидратация през целия ден. Номер 3 е да опитате увесени ядки, чия пудинг или парфе с кисело мляко вместо сладки зърнени храни, като мюсли и всички тези привлекателни опаковки пълни с захар. Номер 4. Избирайте нарязани зеленчуци, домашно приготвен зеленчуков чипс или печен нахут вместо чипс. Пресните нарязани зеленчуци като краставица, моркови, целина и репички също осигуряват здравословна хрупкавост. Нещо повече, те са пълни с фибри, витамини, минерали и антиоксиданти. Съчетайте вашите зеленчуци с богат на хранителни вещества дип като гуакамоле, хумус или черен боб. Може да си направите чипс от кел, който е с ниско съдържание на калории, но пълен с хранителни вещества. Може да си направите чипс от свекло. Свеклото е ярко оцветен зеленчук, който предлага няколко предимства, като намаляване на възпалението и укрепване на здравето на сърцето. Също така си направете печен нахут. Нахутът е пълен с фибри и магнезий, минерал, който е важен за контрола на кръвната захар и нервната функция. Може също така да направите тиквички, пащърнак, патладжан и моркови на питателен чипс във фурната. Освен това, като печете тънки филийки картоф или сладък картоф, може да създадете по-здравословна алтернатива на купени от магазина картофен чипс, който често е с високо съдържание на калории, масла и много сол.